Днес избирам да живея в центъра на живота си. Избирам да помня, аз съм единственият създател на моята върховна съдба. И затова избирам да живея в сърцето си и да се движа от душата си. Всяко мое вдишване пречиствам ултара на сърцето си, така че тя да заплисти чрез всеки мой жест, всяка моя мисъл. Смела съм да бъда уязвима, смела съм да бъда себе си. Протягам ръцете си до тялото и поемам дъх. Сега се отварям, за да приема любовта, изобилието и подкрепата, които съответстват на златото на душата ми. Моята отвореност събужда мъжкото начало да се издигне и да ме срещне в най-дълбокото ми сърце, и за това го държа незащитено. С това вдишване освобождавам тежестта, която ме изтощава. Поемам дъх, чувствам освобождаването с издишането. Освобождавам се от притесняването към стреса. Освобождавам се от привързаността към драмата. Заставам изправена в истината си. Аз съм магнетична, женствена, чиста. Никога не съм била предназначена да бъда някоя друга. Тук съм, за да бъда с себе си. Моят вечен възлюбен търпеливо чака да въплатя светилището на мира, което съм аз. И аз избирам сега да бъда този мир. Отпускам се в прегръдката на възлюбения и в тази прегръдка знам, в основата си съм добре. Не е имало грешки. Всеки мой избор ми е довел тук, към тази нова зора на моят живот. Всичко си е заслужавал. Вървя напред, влюбена в истината на момента.